Здравейте! В навечерието на най-светлия български празник, 24 май, балет Арабеск ще представи един очарователен творчески калейдоскоп от фрагменти от най-добрите спектакли на трупата. Ще ви подари вълнуващо и емоционално преживяване, което ще ви зарежда с живителна сила дълго време. Празничната програма, посветена на светите братия Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност, ще бъде на 21 май от 19 часа на сцената на Музикален театър. Балет Арабеск е създаден през 1967 година и днес утвърждава като най-престижната съвременна танцова група в България. Със своята дългогодишна история в репертуара си състава има поставени над 100 заглавия с различна стилистика от неокласика до тързък експеримент. Инициатори за създаването на Арабеск са едни от най-ярките солисти на Софийската опера. А за още новини от сферата на културата четете сайта на Информа.